Sky 5 е емблематичен комплекс от 5 многоетажни сгради, съчетаващи иновативен дизайн, функционалност и първокласна локация. Проектът ще се превърне в истински град в града, пространство, което съчетава лукс, удобство и иновативни решения за модерен начин на живот. Към настоящия момент можете да избирате от апартаменти с една спалня от цена 100 000 евро и апартамент с две спални от цена 162 000 евро, което прави 1500 евро за квадратен метър. Към настоящия момент можете да депозирате апартамента, който сте избрали, за стойността от 5000 евро до получаване на разрешение за строеж. След като се получи необходимия документ, се подписва предварителен договор и се заплаща първа вноска в размер на 30%. След това разсроченото плащане е по хода на строителство. За повече информация и желание за оглед, не се колебайте да се свържете с нас.